Здравейте! Това е първото видео, което правя. На това място тук на двора смятам да сложа 2 или 3 кошера. Съседа е, тук има много кошери. Малко ми е неудобно да снимам, когато той се работи по кошерите, да не го притеснявам, но сега се почива. Така че сега първото, което искам да направя е да разчистя цялото това място, да махна клони, всичко. И да подготвя, защото април месец, сега е март, април месец ще вземам първите кошери и ще ги поставим тук. Ще оставя камерата да снима, после ще забързам малко процеса на почистване и ще ви покажа после накрая как е разчистено и къде ще бъдат кошерите. Малко по-надолу имам и дръвчета, които също ще снимам. Общо взето идеята на канала ще е пчеларство и овощарство, което в нито едното нямам никакъв опит, само съм гледал клипчета, само съм се учил от съседа и дето съм чел някакви неща. И да видим след някой друг месец или евентуално до година. За пчелите не знам дали ще мога да изкарам тая година мед, може би другата, но за овощарството се надявам тая година дръвчетата да дадат хубав плод. До сега съм ги пръскал и рязал. Ще направя друго видео, в което подрязвам и за пръскането мисля, че няма смисъл да снимам. И да видим какво ще стане. Това е тестово видео, да видим дали ще е първото в канала или ще отиде в коша и ще се снима друго. Процесът е доста по-бавен, отколкото представях. Затова ще спра сега видеото и вече ще снимам когато съм разчистил всичко. Така, след няколко часа разчистване, сега ще ви покажа докъде я докарахме. Времето напредва, затова там по-надолу, където виждате останалите боклуци, няма да ги оправям днес, те ще останат за друг път. Сега ще се обърна да ви покажа какво до тук свърших. Сложих и тези цементови блокчета, които намерих. Те ще са като стойки за първите 2 или 3 кошера. Сложил съм 3 за сега. Това е първия кошер, който си купих. Това е само плодника. Има и магазин, капак. Ще направя отделно видео за кошерите и като цяло за екипировка, оборудване. Там малко по-нагоре използваме една стара къщичка от куче, която е моята стойка за телефона. Като снимам и тук е едно навесче, набързо си направих за клечките за пушилката. Имах късмета и съседа да отваря един-два кошера и обляках набързо костюма и дойдох да гледам и да му помагам с каквото мога. Както виждате, пчеличките вече си действат и повечето кошери са живи, няма голяма смъртност. И за днес общо взето това ще бъде. Следващия път се надявам да мога да снимам по-интересни неща. Ще се видим в следващото видео.